Lenovo ThinkPad T580, T580S, T590 на цена от 380 евро с пълни екстри. Почистен, профилактиран, 100% батерия, 16 RAM на 512, бърз диск NVMe. Къде? В Донецки, сервис и магазин. Гаранция 24 месеца, не 12, както при повечето колеги. Ако някой има интерес, имаме бройки, 3-4-5 бройки, така че до изчерпване на количеството, както се казва, които първи 4-5 човека звъннат, отива при тях. Лаптопчето е супер, такива подобни параметри на пазар върват над 800-900 евро. Може да се провери.